Господин Красимир Богданов, заповядайте. Добре дошъл. Добре заварех. Тук влезнахме малко в детайли от гледна точка на нови програми и така нататък. И веднага към вас по конкретни въпроси. Равносметката от управлението, две години, с акцент това, което не се направи, а искахте вие лично и разбира се Патриотичния фронт да бъде направено. Без съмнение противоречива трябва да бъде оценката за отиващото си управление. От една страна, що се касае до решения, свързани с националната сигурност на България, бяха направени немалко неща. И смело мога да кажа, че в основата на тези предложения обикновено беше Патриотичния фронт и във връзка с границата и нейната охрана, във връзка с нелегалните мигранти. Знаете, че много усилия положихме по посока на това външни държави, чужди държави да не могат да се месят в българската вътрешна политика. Това беше прокарано и през изборния кодекс и го доказаха последните президентски избори, които определено бяха в много по-голяма степен честни от това, което сме наблюдали в предишни години. И във връзка с така наречения закон за бурките, борбата с тероризма, това са неща, които не могат да не бъдат отчетени като действия на правителството и на мнозинството в Народното събрание в правилната посока. Но аз лично и колегите от Патриотичния фронт не успяхме да реализираме много от социалните идеи, които имахме. И това се дължи не на наша невъзможност и нежелание, а по-скоро на отказа на останалите политически формации в 43-то Народно събрание да приемат такова законодателство, което да даде шанс на хората с най-ниски доходи, на най-онеправданата част от българското население, именно българските пенсионери, да получават достойни средства, които са компенсация за дългогодишния труд, който са положили. Тук да изчистиме тезата, свързана с увеличаването на пенсиите. Тук не става въпрос само за минималната пенсия, а става въпрос за цялата пенсионна система, за всички прагове, за индексиране от една страна. Нали? Определено ние направихме някои предложения в тази посока. Едното беше компромисно, свързано с опита за съставяне на второ правителство в сегашния кабинет. Именно, но то беше заложено още в първоначалната идея на Патриотичния фронт за увеличение на пенсиите. В никакъв случай не се касае само за хората, които получават минимална пенсия за прослужено време и за навършени години. Става въпрос за увеличение на минималната пенсия за всички, които са под прага на социалния минимум в България и преизчисление на пенсиите на останалите пенсионери на база осигурителен праг от 2013, което засяга абсолютно всеки български пенсионер и което беше възможно да се случи в рамките на бюджета. Кажете, за миналата година. Дайте някакъв разчет, защото има обвинение, че едва ли не това е популизъм, че няма как да се случи. Има ли разчет колко ще струва, за да може да се направи сметката, дали е възможно, откъде може да се вземат тези пари? В различни варианти, които бяха обсъждани с оглед връчването на мандатите за евентуално съставяне на правителство, бяха разработени и допълнителни варианти, които касаеха увеличение от 1 януари, увеличение от 1 юли. Поетапно. Поетапно. И в различни стойности, които сме изчислявали, тази сума варираше между 200 и между 700 милиона лева, което на фона на огромните средства, които преразпределя правителството в момента, смятам, че са съвсем допустими суми, които можеха да бъдат отделени за тази част. Тоест да не се разходват в дадена сфера, дори, да дори се дадат за пенсии. Дори в днешния ден Народното събрание гласува още 1 милиард за саниране, да. А в крайна сметка за мен са доста съмнителни ефектите от тази национална програма. Аз за това ви питам какви са разчетите, да. За да може, ако се даде едно число, нали, на база вашите разчети по етапното, примерно за две години, дали примерно вместо тази национална програма за саниране, увеличаването на пенсиите ще има повече ефект, дори ефект на дохода, ефект на потреблението и така нататък. Да, нашето мнение определено е такова. Ако стъпим на някаква усреднена база 700 милиона, които биха били необходими за едно подобаващо увеличение на пенсиите, смятам, че съвсем са измерими с стойностите на националната програма за саниране, дори са многократно по-ниски от това, което беше предложено. Нашите експерти изработиха тези различни варианти, ние ги предложим
предложихме, но нашата идея беше не само да постигнем успех в подпомагане на най-бедната част от българското общество, но въобще да се седне на масата за преговорите с останалите политически формации и там да се постави този въпрос в перспектива. За съжаление, никой от останалите не прие нашето предложение и, както виждаме, то се превърне в ябълка на раздора едва ли не за стабилността на управлението. Ябълка на раздора ще е и много интересна, тъй като видяхме, че Патриотичния фронт и още по-широкото обединение получи така доста сериозен вот на президентските избори. Най-вероятно ще е фактор в следващия парламент и съставянето евентуално на кабинет. Така че сондирали ли сте? Вие сте сондирали, но как виждате вие? Доближавате ли се по-скоро до ГЕРБ или по-скоро до БСП? Защото, примерно, знам за ваши тези, свързани с различното икономическо развитие в различните райони в България, в Северо-Запада и така нататък. Виждаме едни идеи от господин Филип Попов, които са свързани, обвързани с нещо подобно, фонд индустрия, който да финансира в определена по-голяма степен подобни райони. Доближавате ли се по-скоро до БСП от гледна точка на тези социални политики? Хващайки за вашите последни думи, моето лично мнение е, че далеч по-голям ефект би имало, разбира се, за пенсиите. Говорихме да се насочат такива средства, речем от проекта на 1 милиард за подпомагане на малки и средни предприятия, на прохождащ бизнес, които създават трайни работни места и то особено в региони като Северо-Западния, който е всеизвестен факт, че е най-бедния в Европейския съюз. Но първо нека да кажа с кои партии не бихме се коалирали. В никакъв случай няма да и не може да намерим допирни точки с етническите партии. За нас съмнение, те капсулират и сегрегират малцинствата в България и водят до разделение на българското общество. А да не говорим, че една част от тях са и символ на корупцията в държавата. За останалите политически формации смятам, че може да се води нормален диалог с всяка една от тях, представяйки нашите идеи за управлението на страната. Вие видяхте, че по въпроса за пенсиите и по много други въпроси ние не отстъпихме дори с цената на това. Това ще да ви питам, какъв е степента на компромиси, които сте склонни да направите? Ние не направихме компромиси. И кои са точките, в 43-то народно събрание? Вие знаете, че когато беше създадена програмата за стабилно управление, тя в голяма част включваше всички наши предизборни обещания, които бяхме поели и бяха част от нашата програма. Затова и ние не бихме направили компромис по отношение на ревизия на постигнати вече придобивки в рамките на това народно събрание и на това управление. И те са свързани от една страна с националната сигурност. Нещо много важно. Ние живеем в един изключително динамичен регион, където се развиват събитията непрекъснато в опасна посока за бъдещето и съществуването на България въобще от тук нататък. Така че компромиси с това не бихме направили. И по отношение на образованието, знаете, че бяхме доста взискателни към Министерството по отношение изпълнение на новия закон. Искахме оставки. Искахме оставки. Получихме може би по това време, миналата година, си отиде един екип на Министерството, тъй като виждаме, че като че ли има една погрешна представа за прекалено либералното отношение в някои сфери в българския живот, което според мен е опасно и де-факто то показа и развитието на Европейския съюз, че мултикултурализма и даването на безконтролна възможност на различни маргинални обществени групи да получават власт или да се развиват по извън правилата на тези държави, води до гетоизиране, води до тероризъм и води до това, до което стигнахме през последните години. С това ние не бихме направили такива компромиси. Не бихме направили компромиси с социалната политика. Мисля, че е крайно време България да се погрижи за най-унеправданата част от своето население, тъй като обещания на празни, че това може да стане през икономиката, че това може да стане в дългосрочен план след 10-15 години, за съжаление тези хора едва ли тогава ще могат да получават своите пенсии. Красимир Богданов, Денят Онер, благодаря. Благодаря. Благодаря за срещи и успех. Благодаря.